what, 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 oh! I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a comer. This is fucking awesome. Now, walk into the club like, what up? I got a big cock. I'm just pumped. I bought some shit from a thrift shop. Ice on the fringe is so damn frosty. The people like, damn, that's a cold ass honky. Rolling in hella deep, headed to the mezzanine. Dressed in all pink, set my gator shoes. Those are green, draped in a leopard mink. Girl standing next to me. Probably should have washed this. Smells like R. Kelly. Често ти кажа, стилът на Меган Фокс ми е конкуренция, също така и Виктория Бекъм, но тя какво остава? Ние ти говорихме за конкуренцията в немската. Конкуренция в немската? Имаш ли такава? Заслужават си номинациите. От мен трябва да спечелят, в смисъл всички им вод с едно допиене и цици. Така че... Ами, от себе си. От модните блогове. Как гледаш? Ми улицата, на съжаление, не е Софийски. За Кошарите пред Бог. Пуховете, животинските кожи. Големи колиета. Да кажем. Ето този пръстен. Шапката. Шапка. Добре, ми предполагам, че е черно, след като ми викат черната вдовица. Да, жълто и тъмно червено. Не особено, защото са много повлияни от жалга културата и... Има какво ще да се направи. Определено българина е човек, който винаги гледа до милиметър и това, за съжаление, се отразява и върху външния им вид. Така че ако могат да си купат бутуши за 2 лева от продавалник, вместо 50 лева за бутуши, естествено, кой ще биха го направили. Просто защото са 2 лева и за втора употреба, примерно. Не, защото ги нямат. Жълтянци на Бразилия, джапанки на дупки, кроките е много модерно. Малко. Наистина, изобщо не давам толкова пари, колкото хората си мислят и се старая да се вмествам в наистина много малка сума, дори минимална. 50 лева макс. Кейт Мос. Не гледам да са 4 или над 4. Четно число.